Спектакълът «Великденско вино» на Народния театър Иван Вазов гостува на театралната сцена в рамките на третия фестивален ден от празниците на изкуствата Аполония в Созопол. Постановката по пиесата на Константин Илиев е на режисьора Явор Гърдев. Във «Великденско вино» актьорът Владимир Пенев се превъплащава в ролята на поп Кръстю, а колегата му Павлин Петрунов играе Гечо Немия. Пред БТА режисьорът на спектакъла Явор Гърдев разказа какви са причините, които го отвеждат до непреходния текст на българския драматург и какъв е бил подходът, чрез който актьорите изграждат образите си. Това е дълга история. Тя се случва доста преди да се осъществи всъщност. Замисъла е от доста време насам и дори имахме някакви първи опити с актьора Владимир Пенев и неговия партньор Павлин Петрунов, репетиционни, да направим това представление още преди ковида да дойде. И това може би усилие, което продължи с години, накрая се реализира по възможно най-адекватния и добър начин, според мен, на камерната сцена на Народния театър. Аз лично имам пристрастие към драматургията на Константин Илиев. Мисля, че тя е едно особено постижение на територията на българската драма, защото успя по такъв начин да се задържи и да бъде валидна и актуална във времето, че да продължава да извиква много важни емоции у българския зрител. Това е голяма рядкост. Всъщност, това е драматургия, която се държи добре във времето. Тя устоява на времето. Едновременно с това е достатъчно модерна драматургия. В този смисъл тези пиеси са постижения и особено Великденско вино беше едно такова мое желание доста отдавна. Аз не се чувствах достатъчно зрял или достатъчно дори заинтересован да направя тая пиеса известно време. Но след това, с времето, разбрах, че нейното време за мен е настъпило и така търпеливо изчаках този изгоден случай. Никакъв тях ни гнати не знае аз. Който си? Тях ни гнати. Слез. Слез си участие. Ти като се прочетиш, аз го подрива. Слез. Няма случай, в който нещата да се повтарят по една и съща матрична схема. Въпрос с това как се сработват хората в едно представление е много сложен въпрос на социалната психология, защото театралните трупи и трупите, които се събират за един спектакъл, имат много особена динамика и ако тази динамика не обособи възможност всички да бъдат на една и съща вълна, тогава се получават и много разочароващи резултати. Докато в случая това беше усилие от по-монашески тип, по-нехарактерно за това, което правим в театъра. Той изискваше едно такова постепенно задълбочаване в темата, потъване в темата, което беше интроспективно. То се случваше чрез нещо като ежедневен обряд, ежедневно повторение, почти като служба всъщност. Почти като служба в църква. Ние повтаряхме ежедневно тоя текст, Владо Пенев, ежедневно, с едно такова натрупване, което, без което не може да се вникне в дълбоките нива на текст. Независимо от това колко добре се анализира, дали ние разбираме всички възможни смисли и ситуации, чрез едно такова упорито влизане, чрез повтаряне, литургично влизане, се достигна до едни нива, които вече обезпечават връзката на актьора с драматургичния материал да бъде не просто здрава, а да бъде интернализирана. Тя да идва отвътре, да бъде нещо присъщо на самия актьор. И в този смисъл аз съм много радостен от това постижение, защото то не е типично за нашите репетиционни процеси и тип организация на работата ни, е по-скоро друг тип подстъп към текста, който в дадения случай, според мен, беше много полезен. Народът каза, че трябва да се подкреви. Това ли да прави колко?
Излизате още от главичката черва, някакво така. Моите впечатления от многото години, на които съм гостувал със свои представления на Аполония, са относително разнородни, защото театралната публика тук се сменя. Тя се променя с времето. Не бих казал, че тя е най-съща. Не бих казал даже, че е възможно да се напипа нейн общество, защото тя не е само местна публика, а тя е събрана публика, която идва на този фестивал и се оказва тук по време на този фестивал. В този смисъл тя е много по-разнородна, отколкото която и да било публика в различен град, която си е собствената публика на този град или пък публика на определен театър. И затова на Аполония е по-трудно да се играе, защото не се знае дали тези вкусове ще се синхронизират и има известен риск в цялата тая работа.